Защото освен, че му е запазил, освен, че ще го интегрира, освен, че ще направи нови графици с съобразени с възможностите, нали, то не става изведнъж. Добре е да бъде обсъдено с всички представители вътре, въпросните, за които говорихме, условията на труд и без обаче да бъде в някаква привилегирована позиция спрямо другите колеги. Да го насочи към тези сбирки за взаимопомощ, които са, например, анонимни алкохолици или анонимни наркозависими, да го насърчи към тези структури и да го насърчава за така нареченото последващо лечение след излизането от центъра, било то групово, било индивидуално. Това е гаранция и най-важното, работодателя трябва да се информира малко повече за заболяването, да понаучи това-онова. Което не е малко. Което никак не е малко. И едни добри практики са самите работодатели да бъдат обучавани в как се справя човек с това заболяване. Най-вече, че това е заболяване и че това заболяване е хронично, прогресиращо и рецидивиращо. Така че, знаете ли, не само в България, например, статистиката показва, че само 33% от работодателите в Великобритания са наясно с този проблем, наясно са какво да правят в такива ситуации и дават информация на цялата организация. Тоест не са отворени към организацията за решаване на такъв проблем. Честно да ви кажа, тук в България даже не искам и да се замислям каква е цифрата. Искала. Да, не бих искала, но и не бих искала да разделям, защото стигмата е много жестока в България към този проблем и то е от незнание, най-вече, и неразбиране на проблема. Да не говорим, че употребата при нас малко е и национална черта. То си е като част от традициите. Като част от нашите традиции, точно така. И често и самите работодатели са в тази позиция. Да не го дели от другите, най-важното. Защото предполагам, че този момент е доста често срещан. Да, той не е специален, да не го дели от другите, да не прехвърля негова работа на останалите, защото просто по този начин самия морала в организацията и организационната култура ще бъде нарушена. Така че това е нещото, което е редно да прави. Но точно за това с тия звена, за които казах, програма за подкрепа на служителите, можем да ги наречем и стрес, здраве и безопасно и благополучие. Самия работодател, неговите грижи са такива, са други. Той не се занимава единствено и само с... Няма емоционална връзка сега, защото това е проблемен служител. Той няма да седи и да му прави психотерапия. Винаги при работодателя нещата са на фактологична основа. И точно за това са тези звена за стрес, здраве и благополучие, защото там човека отива в другата страна на нещата, в емоцията, в мотивацията. Там се работи от организационните психолози, докато тук и работодателя, пак казвам, той е на база факти. И да осигури помощта от специализираното звено.